Здравейте, приятели! Аз съм Бол Петров и днес ще ви покажа моето лятно изчистване. Сега е сезонът, в който през повечето време ще стоим по тениска, по потник, по къси панталони, а даже ще бъдем и голи на плажа, така че е добре да сме в една по-прилична форма, да сме по-изчистени и да сме по-лицеприятни. Затова аз реших да изчистя подкожните мазнини и ще ви покажа какво успях да постигна за 100 дни чистене. Аз за тези 100 дни свалих цели 7 кг от мазнини и съм почти убеден, че не съм загубил никаква мускулна маса. Вие сега сами ще може да прецените, като видите моят прогрес, приятели. Първата снимка, с която започваме, е от 6 март. Виждате моето тяло. Тук имам някакви плочки, имам доста добре оформени гърди, също така и рамото се вижда добре, но си личи, че имам бая мазнини. Тук тежа 82 кг на тази снимка и бутах 120 лежанка, като това беше пика на моят бълк и началото на моят кът, нещо такова. Аз къта го започнах около 3 март, около празника на България, така че това е било точно когато съм стартирал къта и съм свършил бълка, така че е било, така да се каже, финалната ми форма от бълка. Продължаваме с 20 март, където със съжаление съм си сложил тениската пред плочките и не може нищо да видиме, но веднага за 14 дни се забелязва, че моето рамо е по-чисто. Веднага го виждам как е почнал да се отрязва много повече и трицепса също си личи, че е по-чист. За съжаление в плочките не можем да видиме, обаче може да забележим във вътрешната гърда, че се личи колко по-отрязана седи отвън. За 14 дни има някакъв прогрес, като доколкото си спомням, бях свалил за тези 14 дни около килограм и нещо, нямаше 2 кг. За хората, които ще питат, аз свалях по около 2 кг на месец, като това се пада по половин килограм на седмица. Продължаваме с снимки от 11 април, където съм си снимал вените на ръцете. Виждате колко добре са се показали вените на 11 април. Рамото цялото е в вени, бицепса също има вени, по предмишницата има вени. Абе, като цяло изглежда доста добре положението. Бях впечатлен, че имам толкова много вени по себе си. Никога не ги бях забелязал толкова много. Продължаваме с 13 април, където просто съм си качил една снимчица в Instagram, изкефил съм се, че рамото ми изглежда добре, има вена по бицепса, трапеца също така е почнал доста добре да изглежда. Разлика не се вижда за момента особено много, обаче това е нормално, аз съм първи месец в кът. Ето я снимка от 21 април. Тук вече прогреса се забелязва изключително много. Спомням си, че когато си направих тази снимка, бях изключително доволен от себе си, бях изключително щастлив, особено от краката, приятели. Краката на тази снимка изглеждат умопомрачително добре. Виждате колко са нарязани, виждате колко са детайлни. Абе, като цяло бях много доволен от тази снимка, защото краката ми изглеждат адски добре. По ръката също има веничка, рамото се е очертало сравнително добре, нали? Доста добра снимка, където се вижда колко добра генетика всъщност имам за крака. За хората, които не знаят, най-добре развитата мускулна група в моето тяло са краката и точно за това те изглеждат по толкова красив начин, когато се изчистя. Продължаваме с снимки от 3 май, като тогава е годишнината на моите родители. Тогава те са направили 20 години, откакто са женени. Аз съм роден 2003-та, те са оженили 2003-та, т.е. те имат юбилей и аз имам рожден ден в една и съща година. Не знам защо го казах, просто исках да го кажа. Но виждате моят гръб как е изглеждал на 3 май. Доста съм впечатлен от него
има доста добър V-shape, т.е. седи като буквата V, благодарение на тънката талия и на широките рамене. Също така еректорите, т.е. това са мускулчетата, които се движат по гръбначния ви стълб, също са доста добре очертани. За съжаление, още няма Christmas 3, защото не съм чак толкова изчистен, но предстои да го видите. Ето я и следващата снимка от 10 май, където се бях напомпал изключително много, докато тренирам крака. Виждате ръцете колко напомпани ми седят, докато тренирам крака. Не знам как се беше случило това, но тази снимка изключително много ме израдва, защото никога не бях виждал толкова силно моята вена на бицепса. Наистина, много се бях изкефил. И в този период, около седмица, между 7 и 14 май, си спомням, че не бях на дефицит. Бях си казал, че една седмица ще почина от калорийния дефицит, защото ми дойде в повече. И точно така и стана. Една седмица ядох около 3000-3200 калории. Това са калориите, на които поддържам килограми. И си спомням, че направих едно много мощно преяждане с протеинови барчета. Бях изял наведнъж 7 или 8 протеинови барчета, което е страшно много, приятели. После не ме питайте какво се случваше в туалетната. Не завърши добре. Продължаваме с снимки от 14 май, където виждате колко очертан е моят трицепс. Виждате как прилича на подкова. Точно така и искам да изглежда. Наистина на тази снимка трицепса ми изглежда страшно добре. Има размер, изчистене. И както съм написал, хейтър ще каже, че е фотошоп. Но всъщност в нито една от тези снимки няма използван фотошоп. Та от тази позиция започнах отново да грайндя и да натискам с чистенето. Така че стигаме до 17 май, където виждате отново, че съм си снимал вените по рамото, като съм ги нарекал паяжина. Паяжина, защо паяжина? Ами защото вените ми са толкова нагъсто, че се образува като паяжина от паяк. И съответно съм бил адски впечатлен от ръката си, щом съм го качил на стори, значи ми е харесала снимката. И продължаваме с 10 юни. Вече доста се доближаваме до днешните дни. Виждате тук рамото колко е очертано, вената по бицепса. Плочките, за съжаление, не се виждат много на тази снимка, но ще ви ги покажа след малко. И виждате гърдите колко по-изчистени са. Виждате, че тук във вътрешната част на гърдите се виждат даже малко фибри, което наистина ме накара да кача тази снимка, точно тези фибри. А имайте предвид, че тук ми се вижда лявата ръка, която е доста по-слаба от дясната. Ето, виждате тук тази снимка. Тя също е от доста скоро, мисля, че от 14 или 15 юни. Виждате колко по-изчистени са моите плочки. Рамото гърми, ръката гърми, гърдите гърмат. Абе, като цяло всичко е страшно изчистено на тази снимка. Аз никога не съм бил толкова чист през моя живот. Тези снимки са на около 75 кг. Лично за мене, аз на тези килограми изгледам страхотно и съм страшно доволен от това, което успях да постигна за тези 100 дни работа. Тъй че виждате как и отстрани са почнали да ми излизат обликсове. Може би ще натисна още 2-3 седмици с къта и това ще бъде от мене. Но все пак се забелязва огромна разлика. Ето още малко снимки да видите. Ето тук на почти същата поза, обаче тук рамото ми изглежда доста по-голямо от на предишната снимка. Всичко зависи от това как позирате, разбира се. Виждате рамото тук, доста добре очертано, доста красиво рамо като цяло съм изкарал на тези снимки. Аз никога не съм вярвал, че рамото ми ще изглежда толкова добре, тъй като го смятам за най-слабата мускулна група в моето тяло. И ръката като цяло изглежда доста голяма. Плочките също си личат добре на тази снимка. Обликсовете има нещо. Гърдите виждате, че по средата пак има някакви фибри. Абе, като цяло доста готина снимка. И затова, разбира се, е не просто на стори, а е качена и като пост. Продължаваме с една от най-великите снимки.
а именно тази, където съм направил сайт Triceps и виждате колко добре и колко голямо изглежда моето рамо, приятели. Вижте, той е като топка, прилича на топка. Много се кефа на тази снимка, защото и плочките ми изглеждат естетични, и гърдите ми изглеждат добре, и рамото ми изглежда добре, вената леко се е показала, трицепса също стои голям, абе като цяло топ, топ, топ снимка, а тя е на един или два дни от записването на това видео, което е снимано на 20 юни, но не знам кога ще бъде качено. И разбира се, не ви показах финалната форма на краката. Ето сега ще може да ги видите. Доста по-изчистени са отпреди. Виждате нещо мърда там. Мърда, мърда. Кефиме, че мърдат нещата. Фибричките по моите крака мърдат. Абе, като цяло, никога не съм бил толкова чист и съм доста впечатлен от моята форма и от това, което постигнах. Ето и бонус кадри на финалната форма на гърба. Забелязва се, че е доста по-релефен, отколкото е бил в началото. Има някакво Christmas tree. Задното рамо също така е доста по-изчистено. Абе, като цяло има прогрес. Напишете ми вашето мнение за моята физика долу в коментарите. Не знам дали сте впечатлени от нея или не, но аз лично за себе си съм много доволен от постигнатото за тези 100 дни. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, моля оставете му по един лайк. Не забравяйте, че изключително много помагате, като напишете едно коментарче или ме последвате в Instagram или в TikTok. Ще се видим в следващото видео, приятели. Чао!